Феноменални са. Няма такава дума, с която да изразя благодарността си. Казвам се Мариета Каменьова, от София съм, занимавам се с застрахователна дейност. Наложи се да направя ремонт на банята, защото съвестни комшии ме наводниха. Започнах да търся фирма, която да извърши тази услуга. Абсолютно бързо, адекватно, комуникацията също беше бърза. Влязнаха ми в положение в извънработно време да дойдат, за което съм много благодарна. Коректност, много са точни, много бързо работят, чисто, акуратно, с професионализъм. Няма такава дума, с която да изразя благодарността си. Феноменални са. Разбира се, аз още от самото начало започнах да ги препоръчвам. На всички колеги съм казала, на всички приятели, на комшиите даже съм похвалила фирмата, защото това наистина е една страхотна фирма.